Ти си запал сървулите, като ти дигна си главата. Ти не се скъсал. Не записаме. Мисля да фърва един кичик по жартиери. Ема трябва да дам $40 пред те. За $40 си обръсна краката. Така, нали? Така. Хоп, хоп. И го правиш. Сега те снимам обаче. Снимаш ли ма? Да се сложи ли жартиери? Служи се. И чата видя далечен план дали има жартиери. Аз се обръсна краката. Къмбето пи бира, его. Няма го долу станчев. Това ще ми бъде кола, ще играя на кола, на кабела ще играя. Спряй. Пауза. Не знам къде. Как ти се игра назад? Убиец. Видя ли? Бахо, ма. Закупчал капеле. Пенчо. Че бирата празна. Приближаваме. Бирата празна. Cine mai cincine